Аз наблюдение върху ЦСКА преки и професионални имам след като Александър Томов напусна клуба, тъй като в периода, в който той беше 2008 година председател пак на надзорния съвет, аз съм бил стажант и студент тогава по това време и гледах неговия екип по това време как лицензираше ЦСКА. Кои бяха хората, които тогава, на които вие сте помагал? Стажант? Ми стажант горе-долу, разнасях документи. Това беше да. Моята длъжност. Бяха предимно хора, свързани с неговата партия. Изпълнителният директор тогава Гарибов. И там хора, които на стадиона вече ги няма отдавна, но негови лица. Става които... въпрос, кои са бяха юристите, кои бяха икономистите, които... Юристите бяха... Юрист беше един господин възрастен, който се пенсионира. Но юристите нямаха отношение към лиценза тогава. Толкова колкото имаха юристите отношение при лиценза при Титан. Те много професионално се отнасяха към лиценза, разлика от Александър Томов. Тогава лиценза го правиха разни господа, които сега не искам да ги споменавам, но негови партийни така, приятели, които си ги беше назначил в ЦСКА и съвсем нормално те не разбираха от лицензиране. Тогава беше станало вече сериозно лицензирането, изискаха се документи. Общо взето тогава лиценза беше отнет заради това, че не беше платено към НАП и не беше обезпечено или разсрочено задължение на ЦСКА за 500 000 лева, нещо такова. И още един-два проблема към футболни клубове във връзка с трансфери на футболисти. Значи вие в момента разбивате на пух и прах една теза, която се години наред се размахваше като знаменце. Едва ли не, че тогава имаше заговора срещу ЦСКА, даже имаше написани и книги. Да, те... Лично Александър Томов, ако не се лъжа, обвини тогавашния премиер Станишев и още други, мисля, че един... Петър Димитров, да. Още много. Той обвинява хората в всякакви неща, но в крайна сметка той обвиняем за всичко. Истината е, че лиценз е отнет с основание поради нарушение на лицензионните правила на финансовите критерии от страна ЦСКА. Това, че определени лица... Съзнаели предварително, че ЦСКА не отговаря, не са предупредили или са затаили, и че други лица от конкурентни отбори също са имали подобна информация и са подарили едно рамо, това безспорно е вярно. Но ако тогавашния менеджмент си беше свършил работата, това нямаше да стане. И при Титан не е било лесно взимането на лиценз. Тогава е имало настроение клуба да бъде порени или по други причини, те не са били симпатични на някои хора и в футболния съюз и на други лица, така че, но те просто се изпипваха нещата и лиценза беше подготвен много детайлно. Сега отново има проблеми с лиценза, независимо, че те говореха до 31 март, всичко е нормално, спокойно и в момента виждате до 20-21 април новите хора, които по никакъв начин не може да им бъде вменявана някаква отговорност, те в момента спасяват нещо с компромис от страна кредитори, които не са платени. Това са много, много голям брой случаи. Ако те не бяха влезнали, ЦСКА отново нямаше да има лиценз и отново Александър Томов щеше да е причината за това. Защото отново до 31 март ЦСКА не беше изряден с документите и предвид това, че новите хора заявиха желание за плащане, всички хора съгласяват и продължават да съгласяват да си получават дължимото след 31 март. Тоест отново не са били изрядени Тодоров и неговия екип с покриването на изискванията за лиценз. Тоест, това е рецидив при този човек, това управление, начина на водене на клуба, счетоводно, юридически. Единствено, той сяда пред медиите и почва да говори едни небивалици и всички се чудят въобще дали е нормален този човек, защото когато клуба е в една ситуация, в която е видно за най-обикновения човек, че нещата са много сложни, финансово, административно. Той говори за покриване на огромни дългове, стабилност, нормалност, възвишени цели. Как тогава, господин Василев, ЦСКА взе лиценз миналата година? Тъй като предишното ви гостуване в това студио, това беше почти две години, вие така обявихте, че ЦСКА тогава още обявихте, че предстои крах на това управление в армейския клуб, но мина една лицензионна година, всичко беше нормално, изведнъж сега какво се промени в изискванията на лицензионната комисия, какво се промина и в ситуацията изобщо? Ами аз ви бях гост малко след като бяхме освободени и обвинени, че сме откраднали парите от нашите заплати. Нали? Тук да. Беше скоро след това, едно да. От първите студия. Единствената причина аз да казвам във вашето предаване и в други предавания, че ЦСКА го чака неизбежен финансов колапс,
е това, че аз съм гледал само размер на дългове, начин на водене на дела, брой на дела, условни пасиви на клуба. Аз не съм гледал клуба като някаква заблуда да правя на някого или да взимам пари от кредитори, от да финансирам клуба. Аз съм страничен наблюдател. Конфликта с Александър Томов на юристите е личен и обвиненията са лични. Така, нищо не се е променило. Истината е, че миналата година, ако трябва да бъдем честни, за тях лицензирането е било свързано с много повече средства, отколкото тази година. Тогава са платени една огромна сума от пари, сигурно 2 милиона лева, с средства на господин Манджуков. И това говорим за миналата година. За тогава, когато са взели лиценз, след нашето напускане. Да. Просто тогава в футболния съюз работеше господин Красин Кръстев, който е направлявал клубовете какво, как трябва да платят, до кога, за да вземат лиценз. Тоест, те не са имали реално представа с ситуацията, но помагайки футболния съюз, е правилно да помага на клубовете да ги направлява. Правилата за лицензиране са известни в лицензионната комисия, имат си специалисти, сега нов човек отговаря за тази дейност. Понеже аз с господин Кръстев съм работил, той ми е споделил, че им е дал списък с всички проблеми на клуба и тогава със средства, доколкото разбрах на господин Манджуков, всичко, което е касаело лиценза тогава, е платено в срок. Проблема възниква сега, защото няма финансиране от тези лица. Примерно от началото на март имаше някакъв конфликт, знаете, между Томов и тях и няма просто как да се покрият задълженията за лиценз. Просто няма нови финансови средства. Другия въпрос е, че не е нормално, нали, през последния месец от лицензирането тогава да търсиш да оправиш всички проблеми. Трябва да се работи от януари месец, внимателно с кредиторите все пак. И Емил Димитров е човек, който е чакал 2 години, при тях има напрежение вече, те са изнервени. И други футболисти чакат много време. Трябвало е по-отрано да се започне, но господин Томов е лицензирал на практика последните 2-3 дена. И как е лицензирал, става ясно в момента. Аз предполагам, че когато покажат документи новите хора в ЦСКА, ще стане ясно. От тук, от там закърпват се някакви неща, но това не е начинът, по който трябва да се работи в ЦСКА. Смятате ли вие като юрист, който занимава професионално и защитава и други клубове, да, и изобщо имате клиенти различни, естествено един адвокат, това му е работата, че тези плащания належащи, които трябва да бъдат извършени до края на май. До края на март. Ясно, но лиценза се получава в средата на май. Но се получава в средата на май и обикновено, може би така сме останали впечатлени, че България, Българския футболен съюз дава някакъв толеранс от време за покриване на някои стари задължения. Ами, сроковете... Че нещата и сега ще бъдат изчистени. Ако сроковете за изпълнение на финансовите критерии са 31 март на тази година. Тъй като има възможност за предоговаряне, разсрочване, Българския футболен съюз едва ли е дал официално някакви срокове на ЦСКА, те просто представят в момента документи, които отговарят на изискванията на УЕФА и другите клубове правят така, и които са изрядни, независимо, че плащането се извършва след 31 март. Тези документи са истински и са изрядни. Така че този срок до към 15 април не е фатално да бъде, когато има желание от страна на кредитора. Тоест, ако кредитора откаже да си получи парите с закъснение и откаже да декларира писменно, че е съгласен с това нещо, ЦСКА няма да покрива изискванията. Тоест, това наистина е преклузивен срок 31 март, при липса на желание от страна този, който има да взима. Има ли желание в лицето, клуба, футболиста да получи парите след това и да декларира, че не възразява? Има възможност този срок да бъде удължен, но не безкрайно. Даже тази година, 20 март е свръх удължаване на 20 април. Да. Няма, нали, това е, прави се огромен компромис заради общата криза в футбола в България, защото ако трябва да бъде всичко нормално, тук ще получават отбори, 2-3 отбора ще получават лиценз, всичко друго е надолу в класирането, още по-тежко за отборите. Там нямат и административен капацитет да си попълват документите. Нали? Левски, ЦСКА, Литекс, Лудогорец, тези отбори са окей, но надолу вече... Черноморе, Славия, Локомотив София? Справят се. Сега Локомотив София не искам да го коментирам. Черноморе, тези отбори, те нямат и такива проблеми. При тях е много по-малко набор от документи. Не се изискват специални знания, но Хасково, Марек, въобще тези отбори, които са по-накрая в класирането, е много трудно да покрива дори изискванията за Българското първенство за лиценз. Още един въпрос, само да вметна, като говорим за лицензиране. Вие представлявате, аз в анонса си вече споменах различни футболисти,
които водят дела срещу ЦСКА. Имаше един огромен дълг, огромен, зависим от гледната точка, но все пак доста сериозен дълг към Локомотив Пловдив. Вие защитавате Локомотив Пловдив. Преди време ми казахте, че помагате им в юридически. Изчисти ли ЦСКА това задължение към Локомотив Пловдив? В периода след Константин Динев има юридически две момчета, юристи, адвокати, Колеви, които си движат клуба административно те. Аз бях нает от тях единствено и само за събиране на сумата, която има да получат от ЦСКА, тъй като колегите са адвокати и не познават правилата на УЕФА. И аз от може би началото на годината само с този проблем съм се занимавал, да събера парите на Локомотив Пловдив от ЦСКА. Само от ЦСКА ли, тъй като и Левски? И от Левски. Това да. Говорим за ЦСКА и от Левски, като с Левски постигнах договорка много преди крайния срок. Те изпълниха изцяло договорката, никакви проблеми не съм имал с тях. Сумата им беше приблизително една и съща, малко по-малка на Левски. Докато ЦСКА не бяха платили до крайния срок, но след разговори с адвокат Колеви там, хората в Локомотив, на Пловдив, те съгласиха да получат средствата след 31 март, да декларират, че не възразяват за това. И те ги платиха на 10 април, така Милко ги преведе, който се занимава в момента с акциите, който е преносителя. И така, но знам, че това са средства на господата Манджуков и Инджов. Така съм информиран. Покрити изцяло дълга, нямат вече проблеми там. Голяма част парите ги взе НАП, защото Локомотив Пловдив имат и те сериозни задължения за осигуровки и данъци. С другата част от парите платиха на 15 футболисти техни, за да могат те да вземат лиценз. Не са ползвали една стотинка те. Всичко е разплащано през мен директно, за да няма отклоняване на средства, да има въпросителни и така. Всичко минава през вас. Да. Тъй като вие всички знаем, че работихте, може би няколко месеца след като Александър Тонов пое отново властта, след Титан. Един месец. Титан бяха обявени за грубокопачи на ЦСКА. Титан бяха обявени за хора, които са оставили огромни дългове. Бихте ли открехнали леко завеста да кажете какви пари, какви задължения пое Титан ЦСКА и с какви задължения остави Титан остави ЦСКА? На спомени, които са приблизително точни, защото не си носи документите, Титан пое ЦСКА с задължение в порядъка на 12-13 милиона лева. Лева. Говорим само за лева. Да, говорим за лева. 12-13 милиона лева обявени при правния анализ на дружеството, който те направиха около 2 месеца и финансови анализ. Впоследствие тези пари са се увеличили примерно с около милион, милион и половина лева от задължения, които просто не са присъствали в анализа и ги нямало. Той това е риска на тези така наречени due diligence, че те намаляват риска при една сделка, но по никакъв начин не гарантират новия собственик от това, че няма да излезнат стари задължения. Скрити мини. Точно, те скрити така. Титан оставиха на Александър Томов клуба без правен анализ и без финансов анализ от негова страна, с единствено желание от наша страна юристите на счетоводство за представяне на истинската информация, като Титан на нас ни се е казал, че трябва да представим абсолютно всички документи, всичко е предадено с протоколи и оставяха клуба с задължение от 10 милиона и 25 хиляди лева, които следваше да бъдат покрити от Александър Томов незабавно след сделката, които са задължението към НАП, текущите заплати към персонал и футболисти и 2-3 плащания спешни, плюс още задължения в порядъка на, говоря, ликвидни, изискуеми, дължими на 3-4 милиона лева, което означава около 14 милиона лева, плюс условни задължения по дела, още 2-3 милиона лева, така че Титан са оставили на Томов клуб с 15-16 милиона лева максимални задължения и то при положение, че от тези 15-16 милиона лева 3 милиона са условни, т.е. те са по дела, които още не са излезнали, да. И вземания в размер на мерсин 1 милион 200 хиляди лева. Знаете, там продажба имаше от Астан Вила останали пари, да кажем 2 милиона лева собствени вземания. Напълно всичко това е оговорено в договора между двете страни. Те са договори, допълнително споразумение към договора. Титан поема първоначално ангажимент да изплаща частично някакви суми, след като влиза Александър Томов.
След два месеца обаче с допълнително споразумение всички ангажименти по изплащане на дължими суми се прехвърлят изцяло към Lira Investment, фирмата купувач. И те са освободени от всякакви задължения за плащане на дългове на ЦСКА. В замяна на което те прехвърлят на ЦСКА и нямат претенции към една земя в Бяла Варненско, която в момента основно обезпечава дълга на ЦСКА към НАП. Тези недвижими имоти в момента държат дълга... в Бяла Варненско. Да, тези имоти. Това на брега на морето, предполагам. Ами не знам къде са, не съм ги виждал, но при липса на плащане или на изпълнение от ЦСКА, държавата тези имоти ще продава, за да се удовлетворява. Така е оговорката. Сега се получи дупка, получила се между дължимите към НАП примерно 10 милиона и обезпечението, което е имало. То е оценено примерно на 8 милиона и тази дупка от 2 милиона или 1,5 милиона, те ще кажат новите хора каква е, трябва или да бъде платена кеш, или да бъде обезпечена, или да бъде разсрочена. Това е трябвало да свърши Александър Томов, докато чета, нали, по медиите, че, нали, не е обезпечена редовно, после обезпечена редовно, с някакви ниви е опитал да обезпечи. Това са действията, които е извършил и така. Това е. Дълга на ЦСКА, когато е оставен на Томов, е бил ясен, той по никакъв начин не се е променял, списъка с делата, които сме му оставили, е бил точен, нито едно или две дела не са се разминавали като претенция или като сума. Той говореше ни небивалици, 120 случая сме оправили, платили сме 15 милиона. Това са абсолютни неистини, защото списъците с него, с подписите на лицата, които са приемали дела, са при мене. Не са плащани по тия дела, още стоят много от тях, някои не са излезли с решения, платили са пакорар, сега им предстои явяване за Тенгарини и Нилсън. Това са, но тези дела са ангажимент на Lira Investment и менеджмента на Томов. Сега вече са ангажимент на новите главни акционери. Тежки неща са оставени в наследство и като дела за решение. Вашия анализ и предположение, как ще се развият нещата, тъй като чуваме разнопосочни, до известна степен, въпреки че така наречените кандидати, нови спомоществатели са доста реалистични. Визирам Петър Манджуков, който от икономическа гледна точка начерта така катастрофична уно бъдеще на ЦСКА. Отиване в аматьорските групи. Ами, като имате предвид, че последните две години никой реално не знае колко е задлъжнял ЦСКА наистина. Колко е платил, какво е платил, общо взето. Защо таблици... никой няма ли счетоводство всяка година? Предполагам се, лицензионната някакъв... комисия не иска ли заверен одит? Иска и получил. От счетоводна къща. Вероятно е получил такъв, но ако в резултатите на клуба в момента след действията, които извършват новите акционери, те са стари акционери, просто от новите ръководни фигури, покажат, че клуба през последните две години е бил допълнително финансово натоварен, което аз в вашето студио преди две години казах пътя. Минимален бюджет, никакви цели. Ако наистина 14 милиона са похарчени за 32-те чужденци на треньора и изобщо за заплати от порядъка на 20-30-40-50 хиляди лева, това е умишлен фалит. Не е умишлен фалит Титан да остави клуба на Томов с 16 милиона дългове, при положение, че той не е платил една стотинка за него. Това е цената на клуба. Поел ангажимент да го изплаща. Не е умишлен фалит това, че Титан е водил 20 международни дела в ФИФА, при положение, че имал 5 юристи и те са спечелвали огромни суми, имат практика в тая област, а имат възможности Титан за плащане, за разлика от Александър Томов, Lira Investment и всички там, които са работили последните две години. На бедняка 1000 лева му се струват много, за хора, които имах реален бизнес, не са много, но ако дълговете последните две години са увеличени, както чувам по медиите, значително 27 милиона, просто дружеството може да бъде, да премине в процедура по несъстоятелност или ликвидация, в зависимост така, от обективна необходимост, не от желанието на господин Манджуков или на някой. Ако липсват финансови средства за издръжката, то това ще се случи поради това, че то ще изпадне в... Той е в неплатежоспособност категорично и вероятно в свръхзадлъжнялост, така че насилствен фалит не мога да говоря, но по-скоро стабилизиращия ефект последните две години е бил това, което е катализатора на финалния издиханията на ЦСКА.